По информация от полицията до сблъсъка се стигнало, след като водача на фирмения автомобил предприел маневра обратен завой. В този момент движещия се след него джип, управляван от 48 годишен мъж от село Гецово, го ударило отзад. В резултат на сблъсъка са нанесени значителни материални щети. Причините и обстоятелствата довели до инцидента, се изясняват. Тъй като двата автомобила затрудняваха преминаването в участъка. Временно движението беше регулирано от полицията до приключване на огледа. Заради нанесените материални щети по фирмения автомобил е образувано до съдебно производство.